два трупа, мъж и пол, причината за смъртта и самоличността са неясни. Пола, аз не мога да го установя в този вид. Здравейте! Добър ден! Здравейте. Добре дошли. Добре заварени. Георги. Добре. Васко. Това тук Стара планина. Да. Ела да си легнеш горе. Васко, добре ли си? Не си го образявам, като ти казвам. Трябваше да му видиш очите. Преувеличаваш. Ти чуваш ли ме въобще какво ти говоря? Онова с нощи не беше Васил. All of a sudden, all the birds just stopped flying and fell to the ground. I've never seen anything like it. I saw mass suicide. What do you think you dug up? I don't know. I couldn't see. But it looked important to him. Трябва да му вземем кутията. Каква кутия? Да не знам каква кутия. Някакъв странен предмет. Надя! Надя, отговори ми! Добре ли си? We're not shooting at anyone. Спасибо, бе. Какво по дяволите? Отвържете ме! Да не поудяхте всички! Cut the shit! Do you know who I am? This fucker found out about me and he's playing tricks on us. Are you fucking here for me? Julie! Anna! I will fucking blow your brains out! Остави го! Get the fuck off me, bitch! Nadia! Blow your fucking head off! Georgie, move!